Църквите са като хората. Не само, че носят имената на светец, не само, че са кръстени на някой, но и много зависи от това с кого общуват. Има ли някой, който да ги посещава? Има ли някой, който да влиза в тях? Има ли някой всъщност, който да провокира съществуването им? Ние знаем, че църквата е от една страна божествена, но от друга страна човешка. И затова хората именно са тези, които съзиждат църквата. Или казано по друг начин, хората са тези, които строят църквите си върху основата на Христос. Върху този крайъгълен камък, който Спасителят е положил заедно с своите ученици във времето, когато е бил между нас. Но хората са тези, които срещат светците в църквата. Хората са тези, които се срещат един друг. И хората са тези, които правят съществуването на църквата възможно. Не само на църквата като богочовешки организъм, но и на църквата като енорийски храм, като място на среща, като място за среща на хората с Бога. И затова, когато видим църква, която се пълни с хора, ние винаги се радваме. Радваме се, защото и тази църква се радва. Защото и този храм не е оставен на произвола на съдбата. Защото хората, които са го създали, са тези, които всъщност живеят с него. И той живее с тях. Живее с Божията помощ, живее с Божията основа, с Божията сила, но и с силата и енергията на тези, които го оживяват всеки Божи ден, които му дават присъствието си, които му дават любовта си. Центъра на нашия живот трябва да бъде Господ Исус Христос. Защо? Защо е това толкова важно? Защото Той стана човек за нас. Съедини своята божествена природа и възкреси човек. Даде му възможност за живот вечен. Това са знаели мъчениците. Те са били хора, които са били независими от смъртта. Те са били хора, които са знаели, че смъртта вече няма власт над тях. И заради това са отивали по арените, заради това са проповядвали пред императорите, пред озверелата тълпа, че Христос е възкръснал от мъртвите и че никаква смърт не може да им повреди. Нека по молитвите на свети великомъченик Мина всички да се спасим. Нека той да бъде пример за нас. И вижте той колко е мил към нас, грешните. Обикновено народа се моли, когато нещо загуби. Тоест той се притичва на помощ за такива елементарни неща. Тоест когато човек загуби нещо. А колко повече би се притекал на нас, когато го молим за сериозните неща. За неща, които са екзистенциално важни, които са важни за нашия живот. Свети великомъченик Мина наистина е пример за църквата и ние се гордеем, че тук в нашия храм, нашия мъничък храм, притежава едно голямо богатство. А това, че частичка от неговите свети и причестни мощи са в Светия престол. Частичка, която дойде от вековете до нас. Христос е вчера и днес и бъдеще същия, както и светците са живи за света и дай Боже ние като тях да бъдем живи във вечността. Имахме доста проблеми по възстановяване на една неправда, която беше отсъдена към наш близък, нашия дядо Веселин, който е пострадал 53-та година, невинен, осъден е, взимато му имуществото и след 90-та година направихме искане да му бъде възстановено имуществото. 12 години никакъв резултат. И в един момент пред Свети Мина вече не бях се сещал до тогава въобще, че може някой да помогне, някой нещо да направи, но тогава по някакъв начин, съставяйки пред Свети Мина, пред иконата на Свети Мина, дадох обещание, че ако всички работи се оправят, ще построи едно малко параклищче, колкото е малка и вярата. Да влиза човек, да се помолва, да получи това, което е
пожелал Господ да му помогне, но така съвсем малко, колкото да влиза един човек и да бъде отворено постоянно, никой да няма вътре, защото връзката с Бог е много лична. И така с съпругата ми Елка, която е архитект, днес след дълго работите се развързаха. Съвсем по божествен начин бих казал, че всички неща в много кратко време се решиха в наша полза. Всичко стана даже неочаквано и за нас. И тогава се сетихме, че съм дал обет и трябва да се изпълни обета. Радвам се, че днес на празника на Свети Мина, който е първият храмов празник на този новопостоен параклис в центъра на Старопрестолния Велико Търново, ние сме заедно една голяма общност около Светата трапеза. Радвам се, че толкова много хора от Русе се отзоваха, над 40 човека, да дойдем да гостуваме на предстоятеля на храма Отец Добромир, който доскоро служеше при нас. И по този начин показахме, че сме една здрава общност, че границите, разстоянията не могат да ни разделят, че любовта е по-силна от всичко друго и дойдохме именно за да бъдем единни около Светата трапеза, в Светата Евхаристия и в любовта. Затова една църква може да бъде построена от нищо. Може да бъде построена на голо поле. Там, където обаче има хора, които да я искат.